Здравейте, уважаеми зрители! Днес отново е събота, 8 февруари. Ако сега отваряте вашия телевизор, значи сте на истинското място с истинските теми и истинските гости на предаването за история, култура и геополитика «Време е за Македония». То е съвместна продукция на Македонски научни институти на Национална телевизия България 24. Аз съм Коста Филипов, вашия водещ и ще бъда вашият събеседник между вашето любопитство, уважаеми зрители, и нашите гости в студиото. Започваме! Продължаваме, уважаеми зрители. Преди да представя гостите в нашето предаване днес, искам само да се обърнем внимание на едно събитие, което се случи в сряда 5 февруари. Тогава Европейската комисия, чрез своя комисар по разширяването и добросъседството унгарецът Оливер Вархели, представи дълго очаканата методология за прием на нови членки в Европейския съюз. Знаете, тази методология беше използвана като аргумент от Париж, от Франция и от президент Емануел Макрон през октомври миналата година, за да не бъде дадена дата за начало на преговори за членство на Албания и на Република Северна Македония. Сега методологията беше представена. За мен лично няма никаква особена изненада в съдържанието на методологията, още повече някои елементи от нея бяха изтекли вече в публичното пространство. Какво е важното да се отбележи? На първо място, че преговорните глави се обединяват в 6 групи, наречени клъстъри, и ще се започва. Ако един клъстър е започнат да се преговаря в главите вътре в него, няма да има възможност да се започне втори клъстър, т.е. втора група глави да се отварят или затварят, докато предишният клъстър не е изчерпан. Предвижда се и възможността, според тази методология, ако в един момент се констатира от мониторинга, който ще се прави по време на преговорния процес, че някой от страните не изпълнява вече договорени глави от предишния клъстър, всичко да се връща в началото и да започва отново. Разбира се, вече имаме реакции на политически и обществени личности, както в Тирана, така и в Скопие. Но аз ви обещавам в следващото предаване, в следващата събота, което, ако не се лъже, 15 февруари, да разговаряме по-подробно с някои от нашите гости по тази тема, по темата за новата методология и за това тя повече предимства ли дава на кандидатите за членство или по-малко. По-голяма скорост ли гарантира на присъединяването към Европейския съюз или е по-бавна. Но за всичко това ще разговаряме следващата събота, надявам се. Сега искам да ви представя нашите първи гости. Най-напред ще разговаряме с професор, доктор на историческите науки Иван Първев от Софийския университет, историческия факултет, с когото ще обсъдим и разгледаме сборника, посветен на професор Милчо Лалков, който носи заглавието «Централна Европа и Балканите 19-20 век». След това, във втората половина на предаването, ще ни гостува професор Пламен Митев, с когото ще започнем серията разговори в предаването «Време за Македония», посветени на 150-та годишнина на Българската екзархия. Разбира се, редовната рубрика «Памет», както всеки път, както във всяко предаване, подготвен и този път от Владко Митов. Да направим една малка пауза, предлагам с един каш и продължаваме. Така, искам да ви представя нашия първи гост, уважаеми зрители. Това е професор, доктор на историческите науки Иван Първев. И понеже той е за първи път в нашото студие, гостува. Добре дошли. Благодаря, добре заварени. Малко повече да кажете за себе си, професор Първев. Аз съм завършил история в Софийския университет през далечната вече 1986 година и от тогава работя в университета като асистент, после като доцент и в момента като професор. Моите преподавателски и изследователски интереси са свързани с преподавателските интереси са свързани с новата балканска история, т.е. от Османското завоевание на полуострова до 1878 година, до Берлинския конгрес. А моите интереси като изследовател са свързани с връзките между Централна Европа и Балканите, австро-балканските, немско-балканските отношения през 16-17 век, пречупени през конфликта,
който тогавашните централноевропейски държави са имали с Османската империя. Знаете, двете обсади на Виена. Тоест, османските завоеватели не са се ограничили само с нашия полуостров, са продължили към центъра на Стария континент. Така че интересува се и от източния въпрос, така че най-различни теми, които са свързани с... Вероятно сте немски говорящ. Да, завършил съм и немски гимназия. Да, тематиката, която изследвате. Така, какво преподавате в университета, в историческия факултет? Как се казва дисциплината? Кой курс е тя? Кой курс се чете? В историческия факултет, в специалност история, аз преподавам нова балканска история за студенти, които са трети курс. Но в историческия факултет има една специалност, тя съществува от 10 години под едно друго име, сега вече се нарича история и геополитика на Балканите, където аз имам нова балканска история с студенти второкурсници. Също така преподавам нова балканска история и на студентите от специалност балканистика, която е към факултета по славянски и по нови филологии към Софийския университет. Имате ли деца в курсовете и втори и трети курс от Македония, от Северна Македония, да кажем? За съжаление, се по-рядко ги срещаме в бакалавърската форма на обучение, но имаме една магистърска програма, която е доста успешна вече втора година. Тя се казва Дипломация и разузнаване на Балканите. Моля? Така се казва тази магистърска програма. Да, и в момента в сегашния випуск, служебно за 2019-2020, имаме двама студенти от Северна Македония, които са се записали. Общо 12 души е курса. Тези магистри двама са от Северна Македония. Чудесно. По наше време, това беше преди много години в Софийския университет, специалността журналистика тогава беше към факултета по славянски филологии. Нямаше такива специалности и лежа това вече така част от модернизирането на обучението в Софийския университет. Веднага мога да кажа слава Богу, защото в България, за разлика от други съседни държави, за разлика от много държави в Централна Европа, в университета ние можем съвсем спокойно да създаваме нови специалности, бакалавърски и магистърски специалности, без да чакаме специално разрешение от министерството, както и да кажем в Гърция или в Хърватия. Така че от тази гледна точка ние сме много по-адаптивни, много по-лесно можем да се нагодим в добрия смисъл на думата към обществения интерес, свързан с познаването на историята. Това е много добре. Да. Сега за повода на нашия разговор, този сборник, уважаеми зрители, аз ще го сложа тук, да го покажа. Централна Европа и Балканите. 19-20 век и е посветен на професор Милчо Лалков. Ако не се лъжа, Милчо Лалков почина 2000-та година. Точно така, 2000-та година. Юни месец. Да. Колко годишен беше тогава? Не беше навършил 56 години. Той е роден 44-та година в началото на септември. 56 години не можа да ги... Съвсем зряла, хубава творческа възраст за работа по изследване, по преподаване и по обучение. Аз съм сигурен, че ако професор Лаков беше жив и до ден днес, щеше да продължава да пише и да ни радва с хубави изследвания. Така че, слава Богу за историците. Ние не сме като техническите специалности, математици и физици на 20-30 години. Каквото успеем да дадем на науката, това е при историците има едно натрупване, така че може точно, и на по... стара възраст. Ще задам един въпрос, чийто отговор аз знам, но заради нашите зрители, за всички ли професори, които са починили, да кажем, толкова рано или са оставили някаква дира в историческата наука или изобщо в науката, се правят такива юбилейни, такива сборници или Милчо е, може би, някакъв особен случай? Тук трябва да кажем, че в нашия факултет исторически има една добра традиция да се споменават нашите покойни преподаватели с сборници в памет. Така че от тази гледна точка професор Лалков е споменат не само той. Да кажем, професор Мирчева също има такъв сборник в нейна памет. И други колеги, които също, примерно професор Тачева, също така сме направили подобен сборник. Имаме една хубава друга традиция, там вече е въпрос на малко индивидуална преценка. Ние публикуваме много сборници, които са в чест. Било на някой, който е навършил 60 или 65 години, или 75 години. Така че това не е лошо. За живи учени. И преподаватели. Така че ние уважаваме нашите изтъкнати колеги. За съжаление, това са тъжни поводи да ги споменаваме.
Но според мен това е наше задължение, защото в крайна сметка това остава. Всичко друго изчезва в небитието, писаното слово, отначалото слово. Аз мисля, че това е част от академичната традиция, ако мога така да кажа, така. И от традицията в Софийския университет, което трябва да се пази и да се развива. Така е, съгласен съм. Вие сте един от съставителите на сборника, посветен на Милчо Лалков. Даже вашите уводни думи, първата публикация в сборника е ваша. Предговор, да кажем, да. Той е съвместен. Да. Значи не съм аз единствения издател, има още двама колеги, доцент Кайчев и доцент Барамова, които съвместно заедно правихме научната редакция и бяхме съставители на, или съставители на този сборник. Аз трябва да кажа, че съм най-старшият по години и от гледна точка на академична позиция. И трябва да кажа, че аз най-дълго съм познавал и професор Лалков. Той ми е бил преподавател, водил ми е лекции, водил ми е спецкурсове. Така че аз го помня като млад доцент през далечната 1983 година, когато влезе за първи път в аудиторията. Тя беше препълнена, 23-та аудитория на историческия факултет. А професор Лалков беше много занимателен, много такъв интересен лектор и винаги имаше пълна аудитория. Дори колеги, които са вече са минали, взели са си изпита при него, идваха втора, трета година подаде само и само за да го слуша, защото беше интригуващ такъв лектор, с чувство за хумор, много интересен такъв преподавател. Така че аз го помня от много, много дълго, много дълго време. Така че имаше и какво да кажа на моите колеги-съставители от гледна точка на това, отличните впечатления. Трябва да ви кажа, че да кажа и на нашите зрители, че аз го помня малко по-рано от вас. 68-69 година. 1968-69 година. Сега ми звучи много далече. Ние като първи курс студенти по журналистика се опитахме да сътрудничим на най-близкото, така да се каже, териториално печатно издание. Това беше вестничето Софийски университет, който се издаваше. Не знам дали още и се... Мисля, че не. Не още. Не се и беше много любопитно издание. Имаше даже и съперничество между другите вестници на другите висши учебни заведения, особено на с МЕИ тогава. Имаше студентска трибуна, един друг вестник. Студентска трибуна беше за всички студенти, но това беше само за Софийския университет и ние се въртяхме там и първият главен редактор беше младият асистент по история, току-що влязва като асистент в Софийския университет, Милчо Лалков. Беше дошъл от Варна, едно симпатично, приятно, отворено момче, с което, разбира се, много бързо станахме приятели, а самата работа в Софийския университет създава такава предпоставка да се сближите. После си спомням, сме се виждали спорадично през годините, но докато работих в Северна Македония, в Скопие, един и два пъти идваше там по научно-изследователска работа. До тогава сме се виждали и чак с 2000-та година аз вече работих пак в Република Северна Македония с голяма тъга. Разбрах, че той скоропостижно е починал. Може би трябва да допълним, че Македония е била една от темите, които се интересувал професор Лалков като изследовател. Точно така. Така че неговият интерес, между другото, той датира от гледна точка на историята, още от след 1870 Берлинския конгрес, доколко Македония е проблем на българо-австро-унгарските отношения, доколко е проблем Македония в отношенията между България и Югославия след Втората световна война. Така че това е един от така коловозите, където професор Лалков винаги се интересува, винаги имал какво да каже. Хубави изследвания е писал и по тази тематика. И трябва да ви призная, това не съм го признавал публично, след като се сближихме, един ден той ми казва, гледам те, че се интересуваш от темата за Македония тогава, в рамките на Титова Югославия, искаш ли да ти дам моята дисертация, която беше подготвил, но моля ти се само ти да я прочетеш и да ми я върнеш, защото тя ще бъде, защитата ще бъде при закрити врати. Така ли беше? Така, аз не съм присъствал на тази защита. Края на 70-те години, мисля, че беше, не мога да си спомня точно коя е година, но имало наистина такива дисертации, които са се защитавали в по-закрита публика. Пак има научен съвет, който гласува, но да кажем, не е публична защитата, е затворена защита, защото професор Лалков е имал възможността да използва дипломатически документи от след 45-46 година български дипломатически документи, които по това време са били все още засекретени.
по тази причина той правилно е постъпил, тъй като е подписал една декларация, че това, което той напише, нали, да, няма да ще да. Си остане само в дисертацията. Да няма такава публична. Значи има и такава практика. Не... Има и такава да, практика. Добре. Имало е такава практика. Сега вече, доколкото знам, от време на време се прилага, но за по-специфични дисертации, свързани с националната сигурност на България. Пак има колеги, които изследователи, които използват съвременни документи, които пак така са поверителни. Има такива случаи, но по-рядко. Видях в, така да кажем, уводната предговорна част на книгата лични впечатления, споделени от вас най-вече, от професор Пламен Митев, който се малко ще бъде в нашото студио. От професор Илчев също лични впечатления. Да, от Иван Илчев има лични впечатления. Доцент Дростнева също и има. И от Андрей Пантев, ако Андрей мисля Пантев за професор. Да. Доцент да. Дростнева, за съжаление, тя почина, тя също лични да. Впечатления споделила в този сборник. Колко са научните доклади, да кажем, сега, или, общо, или теми, които са вътре? Така, авторите са, ако не ме лъжа паметта, 38, значи почти 40 души. Колеги участват в материал, с материали, от които, да кажем, две или три са свързани с личността на професор Ланков. Останали са изследователски материали, които съвпадат с онези големи теми на балканската история и на отношенията на Балканите с Централна Европа, които професор Ланков е разработвал. Така че ние не сме целяли това да се получи, но някакси, понеже част от колегите, които участваха с докладите, са и възпитани си директно на професор Ланков. Било негови докторанти, било колеги, които са работили в сходна сфера, така че се получи, без да сме го поставили като условие, а така се получи, което е много хубаво, защото до известна степен темите, които професор Лаков е разработвал, те са доразвити в някаква степен от колегите, които са включили материалите си в този сборник. Така че получава се една приемственост и едно доразвиване на индивидуалните изследователски усилия на всеки един от авторите. Между другото, мога да кажа, че сборникът може да бъде издаден във всеки един централноевропейски университет, защото материалите са от много високо качество. Там има приносни материали, фактологични, интерпретационни приноси, които бих направили чест на всеки един централноевропейски и не само централноевропейски университет. Така че колегите, които участват, са се постарали. Тия доклади, които аз бих казал, правят най-силно печат. Да, не, освен общата оценка, че всички са. Ами според мен всички да са достойни, има достойно такова академично качество и пак казвам, всеки този сборник, ако се преведе на английски или на немски, всяко издателство в Европа би го публикувало. Да. Така, че... мисля, че е на Софийския университет издателството. Да, на Софийския университет издателството. Свети Климент Охридски издателството. Да. Излезе в края на 2019 година. Между другото, може би за вашите зрители ще е интересно. Това е резултат и на една конференция, която организирахме преди няколко години в памет на професор Лалков. И резултатите от тази конференция с известни модификации и допълнителни материали ги виждаме тук в тази публикация. От полиграфическа гледна точка ми се, така поне на пръв поглед, изглежда много солидно издание и аз се радвам, че точно за Милчо, за професор Милчо Лалков има такова издание, посветено на него. Вие казвахте за научната стойност на текстовете вътре. Да, тук трябва да специално да благодаря на историческия факултет и на неговото ръководство в лицето на доцент Поп Неделев, който беше декан на историческия факултет, когато дискутирахме въпроса за финансирането на изданието. Така че историческият факултет като институция винаги е подкрепила подобен тип издания. И тук трябва да кажем, че независимо дали декан ще бъде един или някой друг колега, или ще бъде декан, както е в момента нашият декан на госпожа, доцент Мира Маркова, те винаги институционно подкрепят подобни издания. Така че благодарност на историческия факултет за това нещо. Чудесно. Исках още нещо да ви питам. Финансови проблеми за издаването? Не, всичко от бюджета на историческия факултет за публикации. Така че от тази гледна точка е гарантирано публикациите. Публикацията тя е и с твърди корици. Да. Така че, между другото, дизайна на самата корица, това е дело на университетското издателство, но подборката
тази карикатура. Тя е една италианска карикатура от началото на 70-те години. На фона на картата на Балкански, на Балканите показва нейното етническо и всякакво друго културно разнообразие. Да. Така, през политическата карикатура на 19 век и тази карикатура е открита от доцент Бърмова, така че също благодарност и на нея за това, че тя е, се постара да намери една хубава, подходяща карикатура. Вашата тема? Личната? Моята тема, личната, е свързана Да не я търся тук. Дипломати от кариерата, кариера на дипломати, германските генерални консули и София, 1879-1887, пак по вашата основна тематика. Нали така? Да, това са първите немски консули. Имах възможност преди години да работя в Берлин, в архива на Външното министерство и там ми попаднаха папките, личните досиета на тези първи немски, а може би и грамите, които са пращали там. Те са в други партии. Други, тях други нямах партии. Възможност. Да. Беше ми интересно да видя какви личности са били изпращани тук. И се оказа, че много интересна съдба имат тези. Някои правят кариера. И след това някои стигат дори до Мексико в началото на 20 век. От пост на пост стигат и до Мексико. Други, за съжаление, не продължават дипломатическата кариера. Много интересни съдби. И свързано с София. София, разбира се. Да. Това са първите години след освобождението, нали така? Да, така е. Когато се ражда новата българска трябва българска държава. Тук трябва да може би вашите зрители най-вероятно знаят, че през 80-те години, докато Бисмарк управлява външната политика на Германската империя, на германската политика в София е много внимателна, много сдържана. Просто защото Бисмарк е държал да има много добри отношения с Руската империя, с Русия. И той е смятал, че София, България е специално място на руските геополитически интереси на Балканите. И той е постоянно инструктирал своите дипломати, да, контакти с новия княз, да, но в никакъв случай да не прозвучи така. Сякаш Германия иска да изтласка Русия от нейното влияние в София. От тази гледна точка Австро-Унгария е била малко по-откровена. Тя се е опитвала, но германската политика е била по-здържана. Какво работите сега? Нещо некакъв труд? В момента работя за второто издание на дневника на Александър Батенберг, който преди много години го бях публикувал в едно българско издание, а сега с едни колеги искаме да го публикуваме, освен на български второ издание, и да го публикуваме и с немския оригинал. Така че да може да бъде ползвано и от чуждестранни автори. Надяваме се в рамките на 2020 година този дневник на Александър Батенберг от време на войната, руско-турската освободителна война, той да види бял свят и да бъде публикуван. Така, понеже вече ми дават знак от апаратната, че приближава края на нашето време, с няколко думи, с какво младите хора, младите историци, студентите, вашите колеги, пък и широк и нашата публика на предаването Време за Македония, да запомнят професор Милчо Валков? Първо, като отличен изследовател и добър познавач на балканската история и на отношенията между Централна Европа и Балканите, в частност България, Австро-Унгария. Така че той е един, според мен, отличен изследовател. Така че каквото и да прочетете от професор Лалков, си струва да го прочетете. А иначе ние като негови колеги, като негови студенти ще го запомним като един много светъл човек с великолепно чувство на хумор, винаги готов да помогне. Така че винаги в добро настроение, което е много, много хубаво и за съжаление все по-рядко го срещаме в съвременна България. Ние ходим така малко, може би повече намръщени отколкото трябва, докато при професор Лалков винаги имаше такова едно чувство за лекота, за много хубав човек. Професор Първев, много ви благодаря за вашето участие и за това, което успяхме да разкажем, да си поговорим за професор Милчо Лалков. Наистина беше светла личност. Дано да има негови последователи. Надяваме се. Симпатията, с която вие говорите за него, просто вече е хубава, бих казал в края на нашия разговор. Така, уважаеми зрители, с професор, доктор на историческите науки Иван Първев от Софийския университет поговорихме за сборника, посветен на професор Милчо Лалков, за личността на професор Милчо Лалков. Аз благодаря на професор Иван Първев. Каня го отново в
подходящи случаи в студиото на разговор. Имам неговото обещание. А сега, както знаете, традиционната рубрика Памет, подготвена е днес от редактора на предаването Владимир Митов. Днес тя е посветена на Густав Вайганд. Кой е Густав Вайганд? Да чуем и да видим това, което Владимир Митов е подготвил. Рубриката Памет. Здравейте, уважаеми приятели, на предаването Време е за Македония. Аз съм Владимир Митов, а вие сте с рубриката Памет. Днес ще ви разкажа за професор Густав Вайганд, неговият живот и дело, който в своите научни изследвания доказа пред световната общественост, че в Македония живеят българи. На 1 февруари 1860 година в град Дуйсбург, Прусия, е роден Густав Вайганд. Той е немски езиковед и етнограф-балканист. Следва съвременни езици в университета в Лайпциг. Защитава докторска степен с дисертационен труд «Езикът на Олимповласите» през 1888 година. Хабилитира се с тема за граматика на романските езици в Лайпциг и професор по романско и балканско езикознание и етнография в Лайпцигския университет. По време на 6-кратните си обиколки с научна цел из балканските земи, професор Вайганд престоява най-дълго в Македония. Професор Вайганд е награден от цар Фердинанд с орден Свети Александър, втора степен, и с медала на българската столица. Професор Вайганд е гост-преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Немският учен е прият за почетен член на Македонския научен институт и участва в изготвянето на албума «Оманах Македония», публикуван през 1931 година. Професор Вайганд е учен с честен ум и благородно сърце, отличаващ се с точност и справедливост. Още в книгата си «Аруманите» 1895 година, преведена на български през 1899 година, професор Вайганд пише: «Аз наричам българи главната маса на жителите в Македония, а не сърби, защото те сами се наричат тъй и защото техния език е български диалект». В изследването си етнография на Македония, професор Вайганд посочва преобладаващия брой на българите в Македония и доказва българската принадлежност на езика, говорен от славянското население в областта, и подчертава: главната маса на населението в Македония се образува от българите, които, начевайки от старите политически граници на България, се простират в една единствена неразделна маса на запад, до Преспа и Охридското езеро. На север до планината и на юг достигат морето, при устието на Вардар. Благодаря на колегата Владимир Митов за очерка за Густав Вайганд. Извинявайте, уважаеми зрители, бях се зачел в сборника, който преди малко ви представихме, посветен на професор Милчо Лалков, и бях да зачел в текста, който е на професор Пламен Митев. Имате текста за Милчо Лалков. Да, то моето беше като малко приветствие към присъстващите, но да, се опитах да пресъздам така моите лични впечатления от професор Лалков, защото и аз имах щастието да бъда негов възпитаник. И всички ни останахме с едни много хубави спомени от него и като преподавател, и като човек. Пишете на едно място харизматичен. Да, наистина. Когато той влезеше в аудиторията, всички го гледахме в очите и слушахме с интерес какво ново и различно ще ни каже, защото той умееше да ни изненадва с нетрадиционни така анализи, оценки, които не бяха типични за това време. А извън аудиториите беше така много добър приятел на всички нас, независимо от възрастовата разлика. Да. И почти няма колега, който да не е опирал до негово съдействие, до негова помощ, до негова подкрепа. Аз това се опитах да кажа в тези приветствени думи, че понякога забързани в своето време, в това злободневие, в което потъваме заради така наречения ни преход, забравяме за своите учители,
е хубаво да си спомним, защото ние самите сме в ролята на даскали и е важно какво оставяш след себе си като възпитание, като модел на поведение, като начин на мислене, като пример, който може да бъде следван от твоите възпитаници. Сигурен съм, че много студенти на професор Милчо Лалков са го запомнили и като изследовател, и като университетски преподавател, но и като приятел. Аз вече споделих пред нашия първи гост, професор Иван Първев, своите спомени от срещата си с Милчо Лалков. Тогава не беше професор още, беше един млад асистент, то така или иначе спомена е чудесен, с който имаме от общуването с него. Сега да се върнем на темата, с която искам да поговорим днес в студиото на предаването Време за Македония. Уважаеми зрители, в края на месец февруари ще бъде отбелязана една много важна за българския народ и българската църква годишнина. Това е 150 години от българската екзархия. По този повод в предаванията, които ни предстоят от днес до края на месеца, ще имаме винаги една от темите, ще бъде посветена на този юбилей, на тази годишнина. Започваме днес с професор Пламен Митев, защото мисля, че неговото присъствие тук е достатъчно, за да подчертая важността на тази тема и на старта на тази тема в нашето предаване. Професор Митев, между прочим, има ли някаква разлика между датата на раждането на българската екзархия? Нека да гледам, че е 27 февруари, на други места е 28 февруари. Македонският научен институт се кани да прави чествания тъкмо на 28 февруари. Да няма някакво противоречие или просто... Не, не става дума за противоречие, по-скоро става дума за разночетие на документалната информация, с която разполагаме. Датата 27 февруари е всъщност тази дата, която е поставена под самия султански ферман, което в нов стил е 11 март 1870 година. А 28 февруари е денят, на който великият визир Али Паша привиква при себе си представителите на смесената комисия, по-отделно, първо българските, след това гръцките представители, и пред тях представя султанския ферман. Така че в публичното пространство за това време дата 28 февруари се превръща в знаковата дата, датата на триумфа, датата на победата на дългогодишните борби срещу Вселенската патриаршия, борби за възстановяване на независимата българска църква. Но от историческа гледна точка, вярната дата би трябвало да бъде 27 февруари, тъй като тази дата е поставена под фермана. Но ако пък погледнем малко по-така професионално на технологията на изработването на един султански ферман, можем да преценим, че дори и датата 27 февруари не е коректната, тъй като всъщност 27 февруари е петък. Знаете, че петък в мюсюлманските административни среди не е работен така е, ден. Така е. Това означава, че ферманът е бил изработен по-рано. Затова можем да съдим по свидетелството на генерал Игнатиев, руския посланник в Цариград, който още от началото на месец февруари подава информация до Петербург за това, че ферманът за българската екзархия е вече готов. Вече готов. Така че, датата 27 или 28 февруари има някакъв формален характер, но все пак официално датата на фермана е 27 февруари. Добре, няма да се вторачваме толкова в тази в датата 27-28. Годината е 1870, нали да, така? Така е. Това ли беше, как да кажа, това ли беше момента на зрялост или за финалната победа за българската църковна независимост? Ако разсъждаваме като крайен резултат, да, тази дата е изключително важна, защото ферманът сам по себе си, освен че решава българския църковен въпрос под формата на екзархия, дава и нещо повече. Той всъщност е първото официално признаване на етническите граници на българите, дотолкова доколкото диоцеза на българската екзархия очертава съвпада, тези етнически граници. Да. До някъде съвпада. Дотолкова доколкото в тези епархии, които са включени официално според султанския ферман, българското население е преобладаващо.
Но има епархии, в които има смесено население, особено в Македония или пък в различни градове, като Пловдив, Варна, някои от южните черноморски градове, в които има и гръцко, и българско население. И ферманът предвижда в тези селища и в тези смесени епархии да бъде направено допълнително допитване, така наречения плебисцит, който се осъществява няколко години по-късно. Така че, в зависимост от аспекта, под който ще се коментира решаването на българския църковен въпрос, можем да слагаме различни граници на триумфа в тази борба. Да. Но ако се вгледаме назад във времето, аз не бих отрекал значението и на други дати в църковното движение. Точно това иска да ви питам. Все пак, за да се стигне до такава финална развръзка на 27 или 28 няма никакво значение, борбата е имала свои предходни етапи, които също може би са носили някаква драма, някакво усещане за победа, за успех и са подготвили почвата всъщност за фермана, с който се ражда българската екзархия. Ако проследим предисторията на църковното движение, което завършва с този ферман, трябва да се върнем далеч назад във времето. Още от времето на Паисий Хилендарски и Софроний Врачански, когато първите български будители поставят проблема за българската църква като изключително важен за не само за националния идентитет, не само за националното самочувствие, но и заради историческата справедливост, защото наистина българската църква е унищожена по един варварски начин след завладяването на Търново през 1393 година, когато независимата Търновска патриаршия е унищожена, патриарх Евтимий е заточен и малко по-късно умира. Малко по малко, година след година, българските земи са разпърчетосани в диоцезите на няколко църковни институции. Една част попада почти веднага под ръководството на Вселенската патриаршия в Цариград. Друга част попада под ръководството на независимата Сръбска патриаршия. Трета част остава под опеката на Охридската архиепископия. Това положение се променя едва след превземането на Константинопол от Мехмед II 1453, когато със специален ферман Високата порта регламентира статута на православната църква в пределите на Османската империя и тогава Вселенската патриаршия получава статут на единствен официален представител на всички православни общности в Османската империя пред правителството. Разбира се, Сръбската патриаршия е унищожена след завладяването на Сърбия, но сърбите имат шанса по времето на Сулейман Великолепни, един велик визир от сръбски происход Мехмед Сокологлу, да направи нужното, за да възстанови независимата сръбска патриаршия под името Ипекска патриаршия. Но тя пък е унищожена 1766 с решение на Вселенската патриаршия в Цариград под натиска на фанариотското съсловие. Година по-късно и Охридската архиепископия губи своя автокефален статут. Така че на практика след 1767 година действително всички православни общности са под пряката опека на Вселенската патриаршия. И това е времето, когато и Паисий Хилендарски, и Софроний Врачански малко по-късно улавят проблема, че гръцката култура, гръцкият език навлизат така със сила под натиска на фанариотското съсловие, което вече е окупирало ключовите позиции в управлението на патриаршията и на църковните институции. Но има и още един голям проблем. Това е така наречената симония. Това е практиката на откупуване на църковните длъжности. Една много корумпирана система, която ерозира устоите на православието. Защото всеки, който желае да заеме и най-низкият духовен пост в църковната иерархия, трябва да плати. И в случая житието на Софроний Врачански ни разказва по един много любопитен начин как самият Софроний Врачански трябва да плаща на два пъти различни суми, за да може да бъде назначен като свещеник в родния си град Котел. Представете си тази практика в един широк мащаб какво означава. Увеличават се църковни такси, увеличават се църковни данъци и постепенно натиска на фанариотското съсловие става се по-мощен и по-силен, като
В началото на 19 век имаме и дори няколко окръжни писма от тогавашните патриарси, най-вече от патриарх Григорий V, който настоява гръцки език да бъде наложен повсеместно в църковните служби, гръцките училища да вземат ключово място за образованието на православното население. И години по-късно, вече с възстановяването на независимата гръцка държава под формата на кралство през 30-те години на 19 век, тази линия на ескалация на фанариотските така мечтания за възстановяване на Византийската империя намират израз в прословутата Мегали идея. Точно. Това е една наистина крайна националистическа доктрина, която цели за сметка на българи, сърби, всички южни славяни да се възстанови могъществото на някошната Византия. И това е момента, който отключва така стихията на борбата. Но ако трябва да бъдем коректни, всъщност първите прояви на конфронтация между българското население и представителите на висшите духовни структури започват от 20-30 години на 19 век стихийно, на локален принцип. Такива прояви имаме в Врачанско, Новозагорско, Самоков, мисля, че Казанлъшко, Самоковско. Във всеки един от тези случаи имаме така опити от страна на съответните архиереи, митрополити или епископи да наложат нови данъци, нови такси, да увеличат, нали, съответните църковни взимания, и това предизвиква едно стихийно недоволство от страна на местното население, което иска замяна на своите гръцки архиереи. Големите герои на църковната борба, която ни довежда борба, до 70... Можем да ги отнесем вече към втората четвърт на 19 век, и според мен тук е много важно да се разбере нещо, което понякога в учебниците по история се губи между редовете. Ние някакси като мантра сме възприели, едва ли не, че гръцизма е в своята стихия, че се опитва Вселенската патриаршия насилствено да ни асимилира, да ни елинизира. Това всъщност не е толкова достоверно като подход, като информация, като оценка. Големият проблем според мен възниква след Одринския мирен договор, когато сърбите се създават автономното княжество, а гърците възстановяват своята независимост под формата на кралство. Да. Тогава всъщност българите получават страхотната възможност да заемат ключовите позиции в османската имперска икономика. И това е ключовия момент, който конфронтира българи срещу местните гръцки общности. Защото колкото повече българи като търговци, занаячи, предприемачи заемат тези ключови позиции, техните стопански интереси влизат в противоречие с интересите на дотогавашните монополисти на тази имперска икономика в лицето на гръцката общност по места. И тогава всъщност започва истинския сблъсък между българи и гърци. Искате да кажете, че духовният сблъсък, който довежда до българската екзархия и до духовна независимост, църковна независимост, има икономическа основа, така ли? Нима днес църковните проблеми нямат своята икономическа основа? Вероятно, да. Винаги ще видим ролята на парите, къде по-открито, къде по-скрито. Но, разбира се, този процес на конфронтация на полето на икономиката паралелно се съпътства с засилване на тази атака от страна на фанариотското съсловие, за която вече стана дума. Било чрез Мегали идеята, било чрез окръжните разпореждания на съответните патриарси. Да. Но според мен крайно време е в началото на 21 век да се откажем от тази романтична представа за това как патриаршията едва ли не още от 15 век е замислила да ни асимилира. Не знам доколко вашите зрители са запознати, например, с един такъв факт, който беше изнесен преди години от един малко известен наш историк Михаил Коларов, че за всички тия столетия, при липсата на патриаршия българска, имаме 15 души патриарси, които са или от български произход, или са родени в българските земи.
Тоест хора, които познават много добре българската действителност. Колко знаем за тази, за тази конкретна информация и защо не я коментираме? Защо не видим кои патриарси са най-крайни в отношението си към българските? Да кажем, кой забранява да се издава... Да се откаже, че тези, които имат български происход, са най-крайни. Не би го казал по този начин, но, например, когато Неофит Рилски превежда с съдействието на американските протестантски мисионери Новия Завет и той е отпечатан, Агатангел е патриарха, който забранява разпространението на българския превод, печатната версия на Новия Завет на новобългарски, и дори се разпорежда той да бъде публично изгарян, тъй като смята, че това издание е еретическо. Но за него се смята, че има до някъде и българска жилка. Българска жилка. Но нали, това са така детайли, които понякога остават скрити за широката читателска аудитория, за хората, които познават проблемите само покрай учебници, покрай популярни предавания. Иначе, понеже въпросът ви беше за големите лица, те се появяват в края на 30-те и началото на 40-те години и ги свързваме обикновено с имената на Неофит Босвили и Ларион Макариополски. Това са двете фигури, които ще очертаят началото на организираната църковна борба, най-вече Неофит Босвили, който с личния си пример, с конкретните си идеи, се опитва да организира протестното движение срещу гръцкото духовенство по такъв начин, че да се извлече максимално полза за българите. Не случайно той избира да създаде ръководен център тъкмо в турската столица, защото смята, че там се намират основните институции, от които зависи решаването на българския църковен въпрос. Центъра на църковната борба за независима българска църква е Цариград. А има ли, виждам, че ни дава знак, че времето ни приключва, връзката между българската имиграция патриотична... Много е силна. И тази връзка... И Цариград, и цариградската борба, на борбата на цариградските българи. Нещата са взаимно свързани, защото цариградските българи, прословутата българска цариградска общност е много активна стопанско отношение. Повече от контактите на тези цариградски българи с Влашко, с Южна Русия, да, с Средна Европа, там където има силни български общности, които покрай търговските си интереси, покрай предприемаческите си инициативи поддържат много активна връзка с Цариград. И оттам тръгва взаимната информираност. Какво да правим, как да го правим. Не случайно един Васил Априлов в началото на 40-те години ще се изяви не само като меценат, но и като един от идеолозите на духовното ни пробуждане. По същия начин ще видим влиянието, да кажем, на Илина Раковски, който 40-те години за кратко се подвизава в Цариград, но след това като един от водачите на българската емиграция ще развее знамето и на църковната борба и ще подкрепя по максимален начин всички от тези, които защитават идеята за възстановяване на независимата българска църква. Ще рискувам да влезе малко във времето, но искам един въпрос да... Българската езархия се ражда през февруари 1870. Освобождението на България от османско робство е на 3 март 1879 година. Означава ли това, че... Да? И 8, 78. 78, да. Така. Означава ли това, че 8 години преди България да има собствена държава, вече има собствена национална българска институция в лицето на българската екзархия? Категорично, да. Българската екзархия е първата национална българска институция още преди освобождението. И тази национална институция играе изключителна роля не само за укрепване на православието, но и за утвърждаване на националното самосъзнание и за решаване на различни аспекти на българския политически въпрос. Достатъчно е да погледнем ролята на българската екзархия за подкрепата на българските училища, читалища, книжовници, учители в Македония. Или пък ролята на българската екзархия за популяризиране на съдбата на българите по време на Априлското въстание и след масовите кланета и Средногорието и в Търновско, Севлиевско. Така че в много посоки можем да видим политическата роля на екзархията като национална институция в годините преди самото освобождение. И може би като последен факт е любопитно да отбележим, че първият български екзарх
е насилствено свален от поста си заради това, което прави, за да популяризира българската кауза с оглед на евентуалното по-бързо решаване на българския политически въпрос 1877 година. Да. Благодаря на професор Пламен Митев. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Аз съм Коста Филипов и пожелавам един приятен, студен, зимен, снежен февруарски уикенд.